си спомня. Матия. Тук трябва да се оправи малко. Направи да я. Коси ще стане по-широко. Матия, няма само с тебе да се разправим. Не си ядеш ли няма ядеш? Оф, ама аз трябва да си... Чудя се. Дали да си облека? Защото те са такива за къпане. Да се облека ли или така да се хода? Ако се къпа си ги облечи, ако не, не знам. Водокоче? Не знам дали ще се къпа. Трябва да... Кристина, ти ще ваши бар. Какво? Кога? Не знам. Като си тръгнем ли? Не. Кога? Знам. След колко време? Не знам. Маня, кога иска? Опитаме. Тогава да